Здравейте, аз съм Марио и с начало. Тук съм от баба ми. Не го писам от баба си. Здрасти, бабо! Кажи здравей на камерата, махни! Здравей! Тук сме в школа. Баба ми е на цели 85 години. Току-що ядах, не знам какво беше. И гледам телевизия, гледам YouTube. Добре, да. И сега ще се черпим по един момент. Поздравяваме вас. Айде, вие си хапнете бомбон. Ето. Хубави ли са? Аз поне ще взема. Вижте какви са. Телевизия Планета 12 години. Няма опасност от алкохол, защото няма никакъв алкохол. Да. 12 години на нашата музика. Онази музика, оплювана, харесвана, винаги коментирана. Онази музика, нашата, превлекарана. Да ядахме се. Моля. Да сме живи и здрави. И всички други, които гледат това, да са живи и здрави. И това беше всичко. И до виждане.